Това, което правим, особено по отношение на туризма, е заедно с колегите да обсъждаме там, където инфраструктурата, това, което ние сме предложили, включително и по плана Юнкер, по който ще се привличат допълнителни инвестиции в областта на инфраструктурата и икономиката, е тези проекти, които имат най-голяма добавена стойност за туризма, да се гледат с приоритет. Имам преди пътната инфраструктура, железопътната, въобще цялата транспортна инфраструктура, екологичната инфраструктура, всяка една, която допринася за развитието на туристическия продукт, защото туристическия продукт сам по себе си, без да има изградена инфраструктура, трудно би могъл да се рекламира, да се промотира и въобще да се реализира. Така че комуникираме и по тази тема по отношение на плана Юнкер, включително и с ресорните комисари, за да може максимално туризма да е в фокуса, защото, както казах, той е хоризонтален и изисква комплексен подход и комплексни решения.